Жоро, емоционална и трудна година, със също толкова емоционален край. С какви чувства изпращаш 2022 година? Ами като цяло годината беше изключително трудна за нашия клуб. На моменти беше и доста успешна. Все пак да не забравяме, първата част на годината беше изключително успешна. След това имаше лек спад, може би вече в 10-тия месец, което всички го очаквахме, но не очаквахме да бъде толкова дълъг този спад. Аз съм горд с отбора, който постигна през тази година, защото направихме изключителна година от към победи. Купът е, може би, един от най-ценните трофеи, защото последните години Левски не можа да спечели нито една купа. Така че определям като и положителна, и на моменти не толкова, но като цяло мисля, че е една много добра година, като цяло за целия клуб, заедно с феновете, които мисля, че така показаха любовта си не само когато побеждаваме, а когато и губим и не и завършваме наравен. Те не престанаха да ни подкрепят и така да усещаме тяхната обич и ние се борихме до края, така че мисля, че годината е добра като цяло за клуба. Стихнаха ли емоциите след двата мача с Лудогорец и как ти видя срещите отвътре? Ми мога да кажа така, че бяха на много високо ниво от към футболна гледна точка и от двата отбора показах и много добри и стойностни неща. Няма как да стигна, защото лично мен много ме боли от тази загуба, която претърпяхме в последния матч за купата, защото така бяхме носители на купата, сега няма да се борим за трофей през следващата година. От шампионите сме доста далече, но аз съм сигурен, че ще дадем всичко от себе си през новата година да покажем много по-добри игри, както направихме през началото на тази година. Така че случиха се някои неприятни неща като цяло от съдийска гледна точка, но няма как да ги коментирам. И мисля, че показахме също най-добрия отбор, който се води през последните 10 години, че в момента сме, може би, игрово по-добри от тях. Казахте ли си нещо на 4 декември, вие играчите в Съблекалната, след последния съдийски сигнал и какво, ако искаш да кажеш, разбира се? Ми не, аз бях лично много разочарован, много ме болеше и не обелих почти дума докато до пристигането си тук, така че след загуба е тежко да се говори и мисля, че не беше уместно да се говори каквото и да било, защото беше и последен матч като цяло за годината. Отборът изглежда много обединен, въпреки спада на резултатите в последните месеци. Коя всъщност е обединителната линия, която ви държи с вдигнати глави през тези няколко последни месеца? Ами, мисля, че в момента феновите са хората, които така ни обединяват. Старши треньор също е една от най-главните така роли, изиграва през цялата година, защото и при победи, и при загуби той ни вдъхва увереност. Тежко беше на всички този месец и половина без победа, който направихме, но мисля, че Левски в момента е на едно много друго ниво от към разбирателство на феновете, защото никой не беше се случвало този в последните колко години на Левски отбора да не може да победи, а всички да сме едно цяло. Дори през този месец и половина феновете доказаха обещта си, за което искам да им благодаря като цяло, защото след нито един лош резултат те не спряха да вярват в нас. Дори тези два мача с Лудогорец го показват, че те напълниха секторите, особено мача след купата. Дори имаше такива сцени след мача, които те ни подкрепяха и не спряха да пеят, което наистина е удивително. И само тези положителни емоции и тази сплотеност, мисля, че Левски ще върви нагоре, защото те разбраха, че по другия начин няма как да станат нещата, защото толкова години се изливаха купища пари в Левски и нищо не се получаваше. И от тук нататък мисля, че нещата са от към тази гледна точка още много положително. Отборът премина през триумфи и спадове. Кой е твоят момент през 2022 година и с какво ще го запомниш? Ами най-големия ми, така от първо да почна с положителното, най-голема е трофея, който беше срещу ЦСКА, защото тази купа всички много я желаяхме. Аз когато идох в Левски преди година и 4-5 месеца, никой не може дори да си мечтаеш за някакъв трофей, тогава нещата бяха изключително тежки и от моя гледна точка аз малко съм по-така луд и дойдох и казах, че ще спечеля трофей с престол ми в Левски.
И това беше наистина просто един от най-значимите ми трофеи, защото аз имам доста през кариерата си, но този като емоционална гледна точка и то срещу ЦСКА пред повече от 45 000 зрители е нещо, което ще остане винаги в моето съзнание. А най-голямата ми болка през годината беше, че не можах да помогна за матча с Камерун. Това дори да съм на терена, загубите ги приема малко по-така, но тогава се разболях от COVID. И този момент е най-тежкият през тази година, защото да седиш болен на леглото и да не можеш да направиш нищо, а да искаш толкова много, може би ако бяхме спечели, нямаше така, но това ми е може би най-тежкият момент през годината, която е така доста успешна за клуба. Кой е урока, който си взел от минаващата година? Ми, човек се учи докато е жив, както се казва. Винаги, може би, загубите и през този месец е нещо, когато не можахме да победим, си взех така много уроци и винаги така трябва да даваш максимум от себе си и да разчиташ повече на себе си и да даваш всичко от себе си за клуба. Дойде в клуба в един от най-тежките му периоди. Коя бе най-силната ти мотивация, най-големият ти мотив да го направиш? Ами аз преди да дойда в Левски година бях без отбор. Така се случиха нещата, че да не се връщам на заре, нали? И тогава разбрах, че футбол наистина много ми липсва. Много малко хора знаят, че аз съм фен на Левски. Аз това не исках да го коментирам предварително, защото много хора казват, че са големи левскари и после не ги запомнят с нищо. Аз исках просто да се докажа в Левски и да покажа на какво съм способен. Може би в този труден момент така обеща ми в Левски, да, аз не съм юноша на Левски, не бях играл преди това. Но може би този моя хъс, семейството ми всички са левскари и реших да опитам и да дам всичко от себе си в най-трудния момент, когато е най-тежко. Тогава исках хората да ме запомнят, че съм не само добър футболист, а добър човек. И година и малко след това наистина обеща на хората към мен и това да пеят името ми е най-голямата победа от както съм тук. Нито един трофей не може да се купи от това хората да те обичат и да те уважават и да оценява това, какво си направил за клуба до този момент. А какво те мотивира сега? Сега ме мотивира още повече, защото в момента мисля, че имаме много силен отбор и мотивацията ми от тук нататък е Левски да отиде на още по-добро ниво и да направим още по-хубави матчове през следващата година, в което не се и съмнявам. И победата винаги. Аз съм човек, който обича да побеждава и така много съм радостен, че много пъти побеждавахме през тази година. Коя ти е най-голямата цел с синята фланелка? Нещо, което когато го изпълниш, ще кажеш, да, дойдох тук в Левски, сбъднах мечтата си, заради която бях дошъл. Ми аз вече сбъднах една мечта, да дойда в най-трудния момент и да спечеля трофей. И това наистина беше като един сън за мене. От тук нататък мечтата ми с Левски да побеждавам, да правим още по-силен отбор и един ден да видя отбора на първо място в таблицата. Това като наистина. Но това ще отнеме много по-голям така обем от време и по-голямо постоянство. Но аз съм сигурен с треньорството на Мир Стоилов и с тази публика всичко е възможно. Има ли нещо, което би те отказало от това да преследваш целите си? Не. Може би няма такова нещо. Докато съм активен футболист, аз съм човек, който винаги се стреми да побеждава. Всеки един отбор, всяка една страна, в която съм играл, съм печелил трофеи. Това е глада за трофеи, може би е така най-голямата ми мотивация, за да успявам. Станахме свидетели на безпрецедентна подкрепа от страна на привържениците през цялата година. Говорите ли си в съблеканата за това и остана ли в тази връзка някой момент на подкрепа по-специален за теб самия?
Ами да, разбира се, винаги си коментираме след мачове, особено сега през последния месец, който не беше добър за нас, колко важни са феновите. И аз това казах, в момента Левски като клуб е на много по-високо ниво и на друго ниво, бих казал, от към разбирателство на фенове, като колектив, като цяло клуба върви само напред и само тези положителни емоции ще изкарат клуба там, където му е мястото. Винаги си коментираме с абсолютно всички, защото имаме доста млади футболисти и българи, и чужденци, колко важна е подкрепата и те го разбират и сме изключително благодарни. Не мога да определя кой матч е била най-силна подкрепата, като цяло ние винаги имаме изключителна подкрепа. Може би емоционални моменти са тези, когато не побеждаваш, а те хората са виждали, че си дал всичко от себе си, въпреки лошия резултат, пак те подкрепят и пак ти ръкопляска. Това наистина е безценно. Коя е най-важната задача пред тима през дългата зимна пауза и, разбира се, подготвителния лагер? В момента се радвам, че почти всички футболисти са здрави. Това е изключително важно. Дори малкото футболисти, които имат болешки, да се възстановят. Сега имаме един месец почивка, което ще се отрази много добре като цяло на психическото състояние на повече от футболисти, защото не беше толкова добро през последния месец. И защото всички знаят, че почнахме на 2-3 януари и почти нямахме никаква пауза, особено националните ни състезатели. Така че от тук нататък тази почивка ще ни се отрази доста добре и мисля, че с тази подготовка, която ни предстои в Дубай, нещата ще са на много по-високо ниво. Какъв Левски искаш да виждаш през 2023 година? Този Левски, който никога не се примиря, независимо какъв е резултата, и да се бори да играе в футбол до края заради нашите фенове. Това е наистина най-важното като клуб, като Левски. Никога да не се предава. Преди да стъпите отново на терена през февруари и, разбира се, за подготовката е време за почивка, как ще я прекара Георги Миланов? Аз ще отида малко на топло 10-на ден с моето семейство, така да си почина, да избягам тук от студа като цяло. И след това ще бъда с семейство. Аз обичам винаги да карам празници си в България, Коледа и Нова година, така че ще гледам максимално да се възстановя за новия сезон. Какво би пожелал на милионите сини сърца в навечерието на светлите празници? Пожелавам, както винаги, така да са здрави, да са много щастливи всички левскарите и техните семейства и никога да не спират да подкрепят любимия си клуб. Само Левски!